Здравейте, здравейте! Днес ще направим едно ревю на един продукт, предоставен ни от Oreo. Линка е в дескрипшена. Това е продукта Wireless Smart Monitor, работещ с Android Auto и с Apple CarPlay. Нека да видим какво има в кутията. Така, започваме с опътване. Също така QR код с опътване на български. Гаранционна карта, 2 години гаранция. Добре. Това е монитора. Не изглежда никак зле. Има USB Type-C, USB-A, слот за memory карта, Video In и AUX. Да видим какво друго имаме в кутията. Стойка с вакуумче. Зарядно 12 волта с допълнителен USB отгоре, ако искате да зареждате нещо друго, примерно телефона, и AUX кабел. Нещо много подходящо за по-стари коли, които не са оборудвани с навигационна система. Това би било много полезно. Като например ето това мини купърче. Ако трябва да съм честен, не вярвах, че продуктът работи толкова добре. Само че в момента, в който вляза в колата, иконите от телефона ми се появяват на таблета. Имам достъп до телефона, до музика, навигации, и то не само навигациите на Apple и на Google Maps, но също така и Waze, което е супер полезно. Всички знаем защо. Мога да чета съобщенията си, излизат ми нотификейшените от календара, ако имам задачи в календара. Дори програми като Car Scanner, която може да се върже с обиди към колата, също излиза. Основните Telegram, Viber, WhatsApp. И също така има някои вградени екстри като радио, USB, флашка за музика, карта памет също за музика и този стартъп скрин, който също може да се управлява музиката и някои други екстри от него. Пичовете от Oreo са направили фърмуер на български език, така че да е лесно и удобно за и по-възрастни хора. Като цяло съм много впечатлен. От мен имат